Веднъж Кьонджу искаше да намери своята истинна любов и много искаше да я намери. Но Злата и Леля не позволяваше. Тя беше против от всякакви отношения между мъж и жена. Тя искаше тя да е само при нея и не й позволи. Но тя се измъкна и отида в училището и за малко да падне. Но о чудо! До нея имаше красив, симпатичен Канджан. Канджан бързо спаси Кьонджу и всичко стана на местата. Но веднъж Кьонджу видя някаква нервна картина, която много я разтревожи. Тя видя, че Анджу има дете в ръцете си. Тя помисли, че той го отлича и не знаеш какво да прави. През това време той, докато играеше с това бебе, което е племенницата му, се опита да обясни всичко на Кьонджу. Тя беше разкаяна от ситуацията и бързичко избяга. Той се опита да я спре, но не му се получи. Та-да-да-дън. Тя бягаше много бързо и по един момент тя се спъна и падна. Така падна, че падна. След това Анджу отиде да й се извинява. Тя го прости, зарадва се и той й подари кутийка моливчета. Тя много беше радостна от този хубав подарък и стана бързичко, но видя нещо. И мъжът ти видя нещо. Това беше злият злодей Анджу-манджу. Той се опита да спре Анджу-манджу, но Анджу-манджу си знаеше своята. Момичето след това беше ударено от Анджу-манджу. Тя падна. Анджу спаси Канджу. След това тя се събуди и видя. Знаете ли кой е своят мъж? Тя се събуди. Каза да не вика на мъжа си. И след това тя стана. И след това какво стана ли? Това време е реклама. Реклама! Отрепачка на мухи. Формата на цветенце. Много компактна и хубава. Също така в подарък имаме кърпичка, за да слагате там мухите. Също така нашата компания предлага неповторими услуги. Бъдете на линия на номер 111 011 000 000. Виждане! Почувствай силата. Силата на духът си. С минерална вода, девен сила и хубавост отвън вас. Танцията вече свършва, ще да започва. Вземете супер-бупер-тупер тетрадка за учене на езици само по 1000 лева на бройка. Също така вземете яйце за ядене на 1 милион лева. Благодарим ви, че дойдохте в Kaufland. След това злият Анджу-манджу имаше план и си го мислеше часове, за да победи злите си врагове, които той преследва 24/7. Но Кьонджу се научи на карате и тя беше готова да преодолее този гаден магиосник Анджу-манджу. Тя още малко се потренира и усвои техниката. След това го извита на двубой. Той беше сигурен, че ще победи, но какво стана?
Тя му плесна шамар. Той излетя на земята. След това Кьонджу разбра, че има особена дарба. Тарадададон.